се чудеса в това студио. Да, случват се. Всички те обичат толкова много, така че са готови да ти пускат по твое желание музика, каквато искаш нон-стоп. Светленце, днес за Бъдни вечер трапезата ли правим нещо, като гледам май да или не? Не, днес ще правим по-скоро нещо коледно, което този път пак ще бъде с тесто, но ние няма да го месим, взели сме си го готово. Добре. Ще направим един терин с ябълки и канела, който това си едни аромати, които са си точно за Коледа. Ще започнем с захар, слагаме си в едно тиганче захар. Ще карамелизира? Да, леко само се карамелизира, но съвсем лекичко. Добре. След това ще добавим ябълките. Приготвила съм бадеми, сушени боровинки, канела, масло и малко портокалов ликьор, за да има още по-хубав аромат. През това време ще направим също и едно соево мляко. Как да си направим с къщи соево мляко, тъй като като си го направим ние, първо, че ни излиза по-ефтино, а и второ се прави изключително лесно. Да ли за първи път чувам соево мляко да си направим? Ами соята, знаеш, че имаше към нея едно, че е ГМО, че не е, нали, добре. Но в България от 2015 година няма право нито за произвеждане на ГМО соя, нито за вкарване на такава. Използваме си съвсем обикновена соя. Ето как е. Така. Тази соя я накисваме с вода за 12 часа. След като я накиснем, я оставяме да набъбне и тя се получава ето така, тя омеква. Да. Става много мекичка, точно за 12 часа в хладилник, тъй като трябва да бъде нахладно. Иначе ще ферментира си. Да. И след като я накиснем, я поставяме в един блендер. Съотношението е една чайна чаша соя с 3 чайни чаши вода. Добре. 1:3. Да. Или си го мери с други чаши, както искаш. Блендираме го това нещо и се получава ето тази течност. И това е соево мляко вече? Не, почти е готово. Да, това е соево мляко. Но поставяме го в една тенджера и прецеждаме тази пулпа. Тя се нарича пулпа. Това нещо, но може да си го запазиш, да се използва както за сладкиши, така и за някакви солени кюфтенца и работи. Така може и просто да я оставиш да се изсуши и после да я използваш за украса. Течността е соевото мляко, течността която изтича. Течността е соевото мляко. Соевото мляко в момента на нас ни е почти готово. Ето тук, ако може да се покаже. А ти си сложила да ври ли? Да. Аз съм го сложила, то ври около 40 минути на бавен огън. И се образува ето тази пяна отгоре. Когато пяната изчезне, това означава, че нашето соево мляко е готово и е годно за консумация. Ако го използваме сега в момента както е с тази пяна, има една горчевина. Горчевината изчезва, когато изчезне пяната. Я може да се съхранява. Не съм знала, че така се прави света. Да, може да се съхранява в хладилник до 7 дни. Така, добавили сме си захарта. А то ще ни трябва ли сега в рецепта или не? Просто ми покажеш как може просто да си направим. Просто ти покажам как си го, да си го направиш. Него след малко ще го вкусим с малко куркума и кленов сироп. И мисля, че ще бъде едно хубаво допълнение към другата ни рецепта. Идеално. Така, добавяме си ябълките. Добавяме си малко бадеми. Половината съм ги наситнила, другата половина ги оставяме на по-едричко. Ето така. Сушените боровинки. Добавяме бучка масълце, за да не карамелизира чак толкова много захарта и да не стане горчива. Добре. Разбъркваме това тялото нещо. Хубаво. Сега ще си добавим и портокаловия ликьор. За по-лесно го оставяме. Алкохол. Знаем, че го обича, затова го направих. Айо, виждаме, да, щях да кажа, не се вижда. Как хубаво ни гори. Коледен огън гори в тигана на Светлето. Точно така. Оставяме го да се изпари алкохола, като загасне. И добавяме малко какао. И че красиво стана с какаото. Я пак, той пък спря огъня. О, много хубаво, Светле, много съм доволна. И малко канела. Разбъркваме и оставяме водата да изври от нашите ябълки. Това ще отнеме време. Да, ще отнеме време. Е, сега ще в една водичка. Друга къпа, купа добавяме малко какао, канела. За тези, които обичат, може и повече канела си добавят. Да. Тук е въпрос на вкус. Коледно е. Да. Добавяме и захар. И сега разчистим за малко тези неща и да ти покажа горе-долу как ще си оформим нашето руло. Използваме бутър тесто за целта. Е, да, ама то ти умекна, трябваше да е по-студено, по-лесно май се работи. А, не, не, няма проблем. Така ли? Разбъркваме си хубаво сместа. Поставяме едно обилно количество. Захар, канела. Точно така.
Сега ще го навием това нещо на руло. Какво каза, че ще правиш от това? Канелен терин. Терин се нарича ето тази форма. Ако си чувал този израз и се чудиш какво е, да, това е терин. Навиваме го на руло. Въпрос е да ни стане по-интересно като шарка и като форма на изпичане. Аз пък така по същия начин, само че сега слагам захар и овалвани отгоре, правя прослабутите, оная сълзици, сещаш ли? Да, сещам. Режат се едни такива тънички и е изключително лесно и стават много вкусни. Сега режа го на кръгчета. И всяко едно леко го притискам, ето така. Подреждам си го върху друга хартийка и ще го сложим къде? В теринчето. За да се получи, сега след малко ще покажа как се е получило. Даже ето тук можеш да видиш как се е получило, само да разчистиме малко. Тук е само захар и канела, нали? Не бъркам нищо. Захар, канела и какао. И как ги нареди така, като розички целите бе светле? Ето красиво. Така, плътно ги нареждаме едно до друго. Красиво. Трябва да ми покажеш, що мога да направя такъв коледен сладкиш и да занеса някъде, защото много лесно става. Та, трябва ни само бутър тесто и малко търпение все пак. Ето да. Така. Като ги наредим плътно, укриваме дъното, страните с това нещо и сипваме вътре ябълките. И ще го изпечем на 180 градуса за 30 минути. Все пак има голямо количество и ни трябва малко повече време. А толкова много канела светле, няма ли да нагарча или не? Затова ти казах, че е въпрос на вкусно. Тук затова го смесихме с какаото, за да не е само канела. Да. Но все пак да се усеща и тя. Ето така. Сега го прехвърляме за дъното. Дърното ни е готово. Сега по същия начин почваме страните. Точно така. И сипваме ябълките, покриваме отгоре пак с... със същата смес. Да. И става приказно. Ще добавя още две. Ето така. И няма да имам време да направим си. Да, но ето. Да покажем как изглежда. Да, поне толкова. Да. Ето как изглежда. Също нещо го правим и на страните, и отгоре, за да се получи. Ето така, обграждаме го целя. Да. И накрая просто изсипваме отвътре готовите ябълки. Хубаво е да ги оставим леко да се охладат, за да, да не отпуснат маслото, което е в бутер тестото. Аз сега ще го изсипа това само така. То не е готово, но показваме. Да. Иначе трябва да се поизпарила водата, те ще се умекнали. И отгоре пак отгоре редим. Отгоре по същия начин редим още един пласт. Това ми е жал, сега не искам да те карам да го режеш. Не, защо? Еми, виж колко малко е красиво. Само тук ще добавим малко куркума към нашето мляко. Така се прави и златното мляко, за което и преди сме говорили. Да, да. Ще го вкусим с малко кленов сироп. Ето така. И? Ще го изсипем в една чашка. И това е нашата напитка към... Леле, светленце! Този ароматен канелен терин. Ето така. Просто... И все пак, защото режисьора иска... Да, еми режисьорска му работа. Ще го разрежем. И ето да виж. Леле, светле, колко е красиво. Добре, да, заслужаваше си. Съгласна съм. Много прекрасно изглежда. Сега взимам едно парченце с напитка и ще се радвам на Анди, която е подготвила днес много хубави новини. And I could tell it would be long, it was with me.